Сега той се връща, за да бие корнера. Истрел с глава, Левски побежда! Вендерсон Цунами е човека, който в съдбата, в самия край на 18-та минута дава аванс на Левски срещу Ботев Пловдив. А корнерите на Левски направиха впечатление и при второто, и при третото си изпълнение. Но това не е ли топка, която Ботев Пловдив трябва да блокира? Достатъчно далеч беше пратена от Хидеет Ханкич. Австриеца, макар да е национална на Босния и Херцеговина, остана буквално на място. Много мощен изстрел с глава от Цунами. Съвсем спокойно можеше и Роналдо зад гърба му да стреля. Въпросът е къде бяха жълто-черните. Завършващо движение от Андриан Краев. Не очаквах футболистите на Ботев Пловдив, че не Краев, а човека зад него ще стреля. Погледнете усмицата на Левски. Мощният отскок. С него беше футболист на съперника. Но нито с Цунами, нито с Роналдо. Гол за Левски, асистенция на Марин Петков, попадение на Цунами и традиционните скандирани оставка за този етап от двубоя в българското първенство. Отдавна не беше вкарвал Цунами, макар да не сменявам титуляр. Той се разписа за последно в Пловдив срещу Крумовград през септември месец на 18-ти. По-точно. Тогава той вкара за 1-1. Подаването беше на Ел Джемили. Марин Петков с подобни центрирани ще засили мнението на немалка част от сините привърженици за това, че заслужава повече възможности на игрището.